Здравейте ви, боксери! Аз съм ютубъри. Естествено, аз съм Night Monster и това е HP2 Work Truth номер 6. Ако имаме късмет в този епизод, хелта ни ще се увеличи с 1. Тоест това тук, което го виждате отгоре, това тук, дето е една светкавица, ще стана 2. Това ми е хелта. И може да стане 2, ако имаме късмет и съберем 10 такива бронзови карти. А в момента имам 9. Една трябва, ако намеря една, ще имам още едно хелтче, което не е изключено. Сега, това тук виждам, че горе-долу схващате за поставяне. Опа. Най-горе трябва да го правим. Добре. Виждате, те трябва да станат 3 еднакви. Епиклак. И виждате, това сваля една звезда, но тази звезда трябва да я взема задължително, защото искам да събирам всичките звезди, защото тук поне знам колко са. И знам къде са всичките. Звездичка. 308 звездиме. Бобчета. Линфове. Както искате да наричайте. Така. И следващия епизод, ако имаме късмет, ще гледате Being Bonus Room. Чакай само да гледате. Рикто се Challenge. Сега карта. Няма карта. Защо? Искам само да видя с кой ми е Drink Potion. Опа, това е друго от мен. Тази песен много обичам да си я. Много е харесвам тази песен. Drink Potion. Shift. Трябва да го махнем този Shift. Q. Защото Shift съм го използвам за забързването. Shift е използвам за забързването. За забързване на метала. Защото аз го използвам за друго нещо. Затваряйте вратите. Сега гледайте, изстрелване. Това много обичам с изстрелваните. ОМГ. Дупка. О, май нек! Фък! Go away every bitch. Що паднах така? Не си виждам колко фъпа се играе. С 30 май. Както виждате, по-добро е качеството от предишната игра. Миналата беше направила HD. Аре, бе, мама,
ти дева. Go away, little bitch. О, виждаме се от човек. Осем. Трябва да взема тази жаба, за да съм на фул килт, ако има нещо дано. Дано да има карта. Дами и господа, време е да вземем втората си светкавичка, която ще ни даде повече кръв. Ето вижте, станаха две, т.е. имам два пъти повече кръв. Само да видя колко такива карти ми остават за ключ. Още 4. О, ям си и тук това. Добре. О, 11, бейби, още 9. При първия сет, който играх, успях само 3 такива събера фиорчета. За базилиск те много ще играят. Але да не падне при този гейт тук. Сега ще покажа изключното място. Сега при тия педали тук скачаме. Скачаме, да. Знам, че е малко откачено, но тук има тайно скривалище. Точно гама е стреля на това мъгъ. Къде циганина? Бейби, сега не ми даде бобчета. Пати циганина. Всичко си обравяме както си беше. Не мога това да го оправя, няма нищо. О, май лек! Да, не знам, защо малко съм се позаредил нещо по Happy Wheels. Happy Jumping Skills. Christmas trolling, baby. О, сега почва джампинг. Джампинг про. О, какви сме прота. И... Well done, Mr. Potter. You have completed my Richter Center challenge. The remaining time now becomes your personal high score. Колко точки, колко точки? 170! Това е про, бе! И сега тук може да си гледате тия. Опа. Обаче трябва да излезем. И сега тук може да гледате колко е максимума и да си го подобрявате. Но аз няма да го подобрявам в този сет, защото не си.
Да, и ако влезете пак може да го играете. Това е тук с стълбичките, както виждате. От тук може да влезете и да си... How about a trade, Harry? What do you have? I have a silver wizard card. Never even shuffled before. О, чекнал с Passing up капсия. a bargain, but have it your way. Ще се върна. Аз иначе от това винаги си купувам картите. Мен ми остават само още 4. И добре хора, това ще е за епизод номер 6 в моят HP2. Warcraft 6 доста добре се получи. И следващия епизод ще играем... Следващия епизод ще играем... ще играем Beam Bonus Room, ако успеем. И това от мен. Довиждане.